Този клип е много важен за всички, които искате да сбъднете вашите желания още утре, така че слушайте внимателно. Ще имате да записвате така, че си извадете празен лист на края на клипа и ще видите защо. Нямам търпение буквално да ви покажа. Пиша го. Можете ли да видите какво пише на дъската? Писмо до Вселената. Сега слушайте внимателно, защото ще обяснявам как да структурирате това писмо. И нещо друго. Не е нужно да е до Вселената. Ако вярвате в Бог, може да е до Бог. Ако вярвате в майката природа, може да е до майката природа. Ако вярвате в вас, може да е до бъдещето ви аз. Не е нужно да е до Вселената, може да е до каквото вие вярвате. Аз лично си го пиша до Вселената. Първото нещо, което трябва да направите е пишете датата, на която го пишете. Второто нещо, което правите е пишете от еди кой си, еди кой си, еди кой си. Третото нещо, което правите е пишете до Вселената, до Бог, до майката природа, до каквото вие си решите. Аз пиша до Вселената. Това е първото нещо, което правите, много важна стъпка. Второто нещо, което правите е, че трябва да започнете от някъде, нали? И започвате с сега в момента Вселено. Много ми е трудно с това да направя пари, много ми е трудно с това да започвам неща, много ми е трудно с притесненията, много се притеснявам. Много ми е трудно с това да си оправям времето през деня, не мога да намеря време за себе си, много ми е трудно да намеря моята половинка. Пишете с какво се затруднявате и го пишете към Вселената. Кажете всичко каквото смятате, може дори затрудненията ви да са повече отколкото един лист, може да са ви нужни 2 листа. Пишете с какво се затруднявате просто, изпращате това съобщение към Вселената и после казвате, не го искам това вече, защото то не ми служи, не ми помага, този начин на живот не ми харесва. Казвате защо не го искате. Пишете с какво се затруднявате и после пишете защо не ви трябва. Може да напишете, ако искате, само това не ми служи. Всичко това не ми служи, Вселено. Трансформирай го. Всичко това не ми служи, Вселена. Трансформирай го. Дори да напишете само това е напълно достатъчно. Напишете, че не ви служи. Напишете, че не ви трябва в живота. Напишете, че сте готови за промяна. Записвате с какво се затруднявате. Изпращате това съобщение към Вселената, не към някой приятел. Трето, пишете за новата си реалност. Всичко го пишете в сегашно време. Пишете в сегашно време. Много важно. Вече Вселената е наясно с какво се затруднявате. Знае, че искате да трансформирате това и сега е време да й кажете какво искате вие, какви са вашите желания, какво искате от живота, какво искате в живота. Може буквално да сте крейзи тук, може каквото искате да си напишете, че искате. Няма значение. Буквално всичко, каквото искате, дори да е нещо малко, дори да е нещо голямо. Напишете как ще се чувствате, когато сте здрави, ако това е вашето желание. Напишете как ще се чувствате, напишете какво ще правите, напишете какво ще се подобри в живота ви, когато вече сте здрави, когато, примерно, нямате притеснения, когато нямате депресия, когато нямате някакви рандом симптоми. Напишете го просто, напишете как ще се чувствате, напишете какво искате. И след като сте написали това, напишете: Вселена, готова съм да получа моето желание. След като сте написали вашето желание и как ще се чувствате, напишете: Вселена, готова съм да го приема, готова съм това да е в моя живот. Аз приемам твоите неща, които ми изпращаш. Аз приемам всичко хубаво, което ми изпращаш, защото знам, че ти искаш да ми изпращаш само хубави неща. Ти искаш да ми изпращаш само хубави неща. Вселена, ти си зад гърба ми. Вселена, ти искаш да ми изпратиш най-доброто, което може, най-доброто, което е за мене. Ти знаеш какво е за мене и ще ми го изпратиш. Виждате ли енергията? Виждате ли разликата в енергията от това да напишете с какво се затруднявате и после да кажете: аз го трансформирам това и съм готова да получа най-доброто. След като вече сте готови, защото няма как да го получите, ако не сте готови да го получите, няма как да искате нещо и да не сте готови. След като вече сте направили това, искам да се подпишете. Слагате някакъв подпис. Слагате някакъв подпис и пишете: това е за мене. Това е за мене. Аз го получавам още утре. Вселена, ти искаш да го получа това. Ти просто искаш да го получа. Ти си с мен и ти ме слушаш, ти си зад гърба ми. Написали сте си имената, написали сте до кого го изпращате, написали сте датата, с какво се затруднявате и за това, че искате да го трансформирате. Пишете абсолютно всичко, каквото искате и как ще се чувствате. Пишете, че сте готови, пишете, че го приемате. Подписвате се и прочитате писмото. Прочитате го на ум, прочитате го на глас, както вие си решите, и пишете го след това, след като го прочетете, на документ в компютъра си, принтирате
пишете го, ако имате къде, ако нямате, просто го напишете за втори път, защото все пак трябва да го имате. Пишете го на документа, принтирате го и си го оставяте или на място, на което работите, или на място, което сте най-много през деня. Примерно аз ще си го оставя тук на бюрото пред компютъра. И слагате това, което сте написали пред вас и го четете всяка сутрин. Четете всяка сутрин вашето желание. Всяка сутрин го четете. А с другото писмо, първото, което сте написали, т.е. на листа, искам, след като сте го прочели един път и след като сте го преписали на компютъра си и сте го принтирали, да излезнете навънка. Сега може да би се питате, какво ще правя аз навънка? Искам да го оставите някъде. Ако трябва го заровете, сложете го под камък, качете се на някакво дърво и го оставете горе, оставете го на Вселената, оставете го вънка, сложете съобщението вънка, изпратете го на Вселената. Просто го дайте, тя трябва да знае, нали? Защото не може вашето желание да си вие само вътре и да не го споделяте на никой. Точно затова вие го изпращате в момента на Вселената. Точно затова вие ще излезнете и ще отделите това време да го направите, защото вие го искате. Вие искате това да е във вашата реалност, нали? Тогава излезте и го оставете навънка, някъде. Няма значение къде. Сега е време да ви разкажа аз какво направих с моето първо писмо до Вселената. Написах го и излезнах и просто го оставих. На 5 минути път от вкъщи излезнах и го оставих навънка. Дори не го зарових, не го сложих под камък, просто си го оставих ей така, на произвола на съдбата. И знаете ли какво? Искам да ви кажа, че това, което написах, се случи за няма и 3 дена. За няма и 3 дена, абсолютно каквото съм написала го получих. За 3 дена го получих. Не искам да пишете в писмото, ще го получа така и така, ще го получа с еди какво си, ще го получа с еди що си. Вселената си знае работата, тя ще ви го даде, не е нужно да пишете как ще го получите, нужно е само да напишете какво искате. Защото тя знае. Тя знае. Моето желание тогава си го получих за 3 дена. Даже мисля, че още на следващия ден го получих. Няма значение. Важното е, че го получих, нали? Това беше всичко за този клип. Малко по-кратък ще е, но мисля, че е много полезен. Няма значение колко е кратък. На мен това ми е помагало много пъти, така че искам да го направите и вие. Аз съм Диана, правя бурканчета по поръчка в Инстаграм и ще си оставя Инстаграма долу, за да го последвате и да разгледате. Мисля, че са много готини, са хендмейд. В момента тече уникална промоция, която може да погледнете. Да, абонирайте се, харесайте клипа или го споделете. Чао!